Широка лъка. Името идва от старобългарски и означава кривене, лъкатушене. И като минаваме по тези завои, се сещам, че абсолютно отговаря на името си. Широка лъка, това малко селце. Казват, че Широка лъка е мястото, където всеки би искал да замръкне, защото никой тук не остава гладен, жаден и неприютен. Христо Кипиков ме чака. Малко ми е неудобно, че закъснявам. Обаче той по-често идва към Родопите и е свикнал с тези пътища. Пък аз карам бавничко. Ето ни, господин Киликов вече ни чака. Здравейте. Добре дошла. Много се радвам да ви видя. И аз се радвам, изглеждаш великолепно. Благодаря. Както винаги. И също? На това хубаво време. Еми на тия смятам, ние сме хора на... На Родопите. На Родопите, да. И на България. Тук всички така говорят. Много ти благодаря, че реши да ни доведеш тук. Защо е именно Широка лъка? Ами Широка лъка е едно прекрасно, спокойно, тихо, райско место, местенце на България, да. Аз съм родом от Пловдив и... Още от детските си години си спомням, с моите родители сме идвали тук и сме обикаляли всичките тези места. Къде ще ни заведеш най-напред? Ами сега предлагам да идем първо по улица Чаршийска, тя е успоредна на тази главната улица, а пък там ще видим на края на улицата и къщата на екзарх Стефан, който е дарил две къщи, едната от която става и първият детски дом тук в селището. Да? Така е. Много интересни неща. После ще идем до църквата Света Богородица. Под небе огромна стряга, по земя мегдан безкраен слой и добро. Гърба шарена размахал, буйно цял живот играе своето горо. Улица Чаршийска. Да, Мира, ето че се намираме на тази прекрасна улица, която си има и своята история. Сякаш с годините нищо не се е променило. Тя се е запазила своят... чар! Своя чар, колоритност, да. Кълдаринените улички тук. Които са били преди толкова много години. Ако си спомняш... Филма Време разделно, тук също има част от снимките си тук по тази улица, как чаткат подковите на конете. Хубавите неща са винаги непреходни. Нямаш ли усещане, че твоите песни се забравят? Не. Не, и даже трябва да ти кажа, че в последните няколко години има голям интерес. В интернет, в моите страници влизат много млади хора, обаждат се много млади хора и искат от моите дискове, записи, да. И мисля, че това е нещо, което е осъзнато от българина, че хубавото нещо никога не може да бъде забравено. Аз мисля, че сега има глад за изпятата поезия, за песента, която е... толкова дълбок смисъл, че дава отговор и на много въпроси, които човек търси. Много се права за поезията, защото хубаво е, когато в една песен има симбиоза между текста на поета, между музиката на композитора, аранжимента и изпълнителя. Ако всички тези четири компонента се съберат в едно и са направени професионално, няма начин как да не достигнеш до душите на хората, на твоите фенове, на твоите почитатели. Кои песни много те карат да пееш сега? Естествено, моята визитна картичка си е Хей, живот, здравей, здравей на Тончо Русев, един голям. Няма защо да говоря. Майсторто е абсолютно голям, доказан композитор. Може ли да ми я припомниш? Как беше? Ех, тук как е хубаво на този Балкан. Там. Хей, живот, здравей, здравей! Мой живот и моя песен, ти над моя път огрей! Аз през теб ще мина с песен. И така 40 години с песен на уста си преминавам през моя живот. Да. Тук Широка лъка, Гела, Солеща, няколко селца, те са останали християни.
не са могли да ги потурчат, защото тук един от юзбашиите, който е бил тук, е казал в широка лъка и тук никъде няма да пипате, тъй като са тръгнали отдолу от на Пловдив, нагоре по Въча, нали, всичко е било потурчено. Да. Но тук много от кихаити са били от тук, от строителите. И те казват, тук няма да ги пипате тези хора, те са наши. Нека да си останат така. Затова и църквата, в която ще идем малко по-късно, тази Света Богородица, тя е построена за 38 дни. Ето това е старото, още старите камъни на този, макар и реставриран мост. Дървената част му е реставрирана. Ица, да ми кажеш сега каква е тази история с извънземните? Аз съм го разправил и друг път, когато се връщах от Варна. Малко преди Търново, беше вече тъмно. Една точка, светища точка, просто видях отляво, която вървеше, аз карах някъде с 80-90 км. И тя вървеше, помислих, че идва от някъде отражение. Но не, намалих скоростта на 60, тя също намали. Дигнах скоростта, минах 100, 110, 120, тя не мърдаше на същото място. Навлезнахме в Търново и аз влезнах в една бензиностанция да зареда гориво до София да мога да се прибера. И защо? Защо някой качили ми каза, влез на бензиностанция да си налееш гориво? Мисля, че щях да стигна до София. Влезнах в тази бензиностанция. Казах му догоре да напълня резервуара. Когато се връщам, той вика, нещо ми мирише тук на гориво. Отворих капака, отворихме капака и според него миришеше много. Той не може нищо да каже момчето, което наливаше бензин. И казва, не ви препоръчвам, от някъде изтича гориво. Не ви препоръчвам да потоете. Взех си хотел, останах в Търново, сутринта колата отиде на сервиз. Оказа се, че един много важен от тези бензиноводите, които, нали, преминават оттам, точно до делкото, откъдето и искра може да прихвърчи и така нататък, да се запали и в движение да стане нещо. Набожен съм, вярвам, че има горе нещо, не казвам дали е Бог, но има разум, има висша сила, която ни води нещата. Тук влизаме сега в двора на тази стара църква, Света Богородица. Тук от тези върхове отгоре са мъкнали камъни, за да строят тази църква. Цялото село? Цялото село. Майки с деца разправят, нали, как са седели тук, носили са храна, помагали са. Невероятно нещо. Българинът е пословичен с своята любов към да строи. Да съзидава, да остане нещо, да се говори. И след него. Ами тук, на където и да се обърне човек, вижда история. Да, и хубаво е, че има и надписи, които да ни напомнят неща, които често сме чели в учебниците по история, но понякога забравяме. В рубриката България отблизо днес наш специален гост беше естрадната легенда Христо Кидиков, който ни показа през неговите очи Широка лъка. Надявам се да сте усетили така, както и ние. Ако не сте, заповядайте. Тук наистина човек се чувства истински българин. Благодаря ви, че бяхме заедно. В рубриката България отблизо. Довиждане!